Съотечественци и съкиленици, като президент, аз цар Киро на Българията, искам да ви обещавам през новата 2055 година да има много гъци, крътак, пак. Обещавам, че каквото и да ни струва да се измъкнем от това пустия Европейски съюз. А сега искам специално да се обръщам към малцинството на Българията. Братя, българи, макар и да сте само едно скромно 5000, а до година я имате толкова, а я нямате, ние ромите ви обещаваме да ви дадем равни човешки права за интеграцията. Грацията и реализацията, ацията. Пожелавам ви до края на годината всичкото българи да емигрирате от България и тя ще става все по-чиста и свята република. На здраве, братя българи и роми! И ви обещавам на българите, че ако слушате, до година ще ви пусна новини на майчиния ви език. Да е жива и здрава 2055 година!